Здравейте, приятели! Днес ще се опитам да направя хляб на новата ми хлебопекарна. Не знам как се ползва, никога до сега не съм правила хляб. Това ще бъде първия ми път, в който те се избърша ръката в някоя хлебопекарна. Първия път, в който аз ще правя хляб. По принцип тесто не мога да меся. Всъщност не знам дали мога или не. Не съм пробвала, не съм го правила. Но като цяло най-големият проблем, който първоначално мисля, че ще бъде... Съм аз. Освен аз, това е, че цялата машина е на руски. Я не понимаю руски. В училище бях пълна двойка, че е на руски, но... Тихо, мила. Тихо. Знам, че не трябват яйца, брашно, мая. Имам тук много пакетчета, съм взела. Също съм взела прекалено много. Мляко, нали мляко трябва? Или... И масло. Ето това е машината. Мама ми я подари за рождения ден, който е утре. Само знам меню. Стават 100, другото халка песня, но ще опитаме да го направим как се прави хляба. На кого звъниш да питаш? На Джими. На Джими, той има същата машина и знае как се прави. Същата машина има. В момента никой не може да ни съдейства и затова сега ще гледаме в интернет. Като цяло сега не е включена, обаче ако напиша същата... А ти намери рецепта. Ако напиша същата марка, инструкции на български излиза. Да. А дай да видим рецепта. Начин на приготвяне. Какъв е начин? Заплете леко водата, за да не е студено и сипете леко. Захар, сол и олио. Вода ли? Да, аз знам, че се прави водата. Не знам. А това трябва да го извадиме. Това се правиш сега. Тя мама ми каза как се вади, ама... О, много е сложно, хора! Но е сложно това! Така, ето в това реално се прави хляба. Да, нещо такова. Тук трябва да изсипваме продуктите. Ето тук. 270 мл вода ни трябва. Това дойде с... Хлебопекарната, 270 мл. Я напълни. Ето тук. И мерси, че ми каза. Ама трябва да е топла тази вода. А ще ми кажеш ли тази мая, реално вътре има едно, две, три, едното цялото пакетче. Да. Аха. Чай на лъжица. Чай на лъжица? Чайна лъжица. Една чайна лъжица. Имаме и ей такова за измерване. Също дойде в комплект с всичко. И благодаря на мама. Ау! Не знам. Да. Порязах се. Някога героите правят. Никога не съм правила хляб, даже мая не съм отваряла. Не знаех как изглежда маята. Тя е набухватила реално. Така ли? Да. Е, това е чайна лъжица, нали? Това е мъничкото. Да, тиспун. Да. Ехе, то написано. Браво! То пише No Indians, аз пак питам иначе. Как е, добре ли? Е, супер. А добре... Затоплете леко водата да не е студена и сипете в хлебопекарната. Добавете захар, сол и олиото. Маята ще почака. А олио имаме ли? Имаме цяла бутилка. Добре. Ето сега така. Тази трошия ние гледайте. Тя от мама. Слагаме водата. Така. Олио, 3 супени лъжици. Захар, сол и олио сега. Захар, сол и олио. Така, тук имаме всичко необходимо. Сол. Не обръщайте внимание на кочената. Вчера си готвих 4 часа и тук размърдах всичко. Така. Мерил, ето
Мирилката, ето йото ме. Тя йото ми е инструктор. Бе, то кенеф отзаде. Значи две чайни лъжици захар. Чакай, че чаках само го да ми. Това не е. Е, бръщо. Боже, какво ми става, бей? Две чайни лъжици. Да. Ама вътре във водата ли пише, че слагаме? Да. Слагаме две. Ето. След това сол, една чайна лъжица пълна. Чайна лъжица сол. Това означава, че хубаво е пълна. Просто да сол в очите. А така. Имаме тук сол. И олио. Супени лъжици. Супени лъжици и олио. Значи слагаме и така. Да, я ми съдействай тук, мила. Айде. Две. Три. Така. Пресейте брашното, притеглете. Ама няма какво да го пресея. Притеглете и си. Какво ще стане? Не знам какво ще стане, ако не го пресеем. Какво? Трябва да измерим 400. Ама маята кога слага? Тя е най-отгоре. Най-отгоре. Как? Брашното май е най-отгоре. Не, маята е най-отгоре. Добре, добре. Ще се опитаме да... да не го пресяваме, да да стане. Може би. Тук да, правим няма изчислението за щетня, на кои да премериме реално брашното. Малко ще сложим другото върху. Може да... Давай, ми, ама няма как да го пресе. То пресе е пълно. Еми, дали не да станем... дали не направим някакъв ламач? За секунди ще го пробваме, така че ще знаем какво ни трябва. Следващия път да ме. Изглежда ужасно. Не мога да поверям, че от това нещо мога да стане хляб. Мисъл... Така, дали се вижда професионално? Гледката дали е професионално? Надявам се да изглежда добре. Още малко брашно да сложим и от другото. Но наистина не мога да повярвам, че това нещо може да стане... нещо, наречено хляб. Трудно ми е да го повярвам. Маята да изсипвам... Добре. Изсипах маята на хавлията тука. Хора! Аз съм просто отвратителна, много нископосана. Повече хляб, не знам дали съм на вие да правя. Сега колко лъжици беше мая? Така, не, отгоре добавете сухата мая. Колко? Суха мая, една чайна лъжица. Давай, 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 давай. Спи го цялото. Мале, то колко е странно. Вижте, хора. Виждате ли? Ако не виждате, да видите. Трябва да го разбъркам. Ужас и всякво. Аз не мога повярвам какво нещо правя. Това нещо изглежда... кошничка с помия. Това, което трябва да направим е да го пуснем на нормално. Майка ми каза, че... така... и натискам един път. Сега е на втора програма. Французки хляб. Уи! Французки хляб не ми трябва. Нещо основна програма, Майя. Има и за кекс. Значи пускаме на нормална, на първа програма. А, изтървах я. Общо да иска така много. Според мен трябва да се разбърка малко. Или то го върти ли? То го върти, върти това. Да, виж, да, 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 да. И сега мама ми каза, че трябва, нали, да... опа. Тук е малко моята кухня, не ми стига мястото, но... какво се прави? Сега... трябва на месеца някакво, не знам как! Май стана. И сега затварям. И мама каза, че трябва да оставя и... се десно, че тръгвало само! Не знам! Ай! Ще видим след 10 минути, да видим дали ще тръгне това нещо, тази помия. Да видим дали ще стане хляб, мила. Уи!
пише 3 часа и 15 минути, ама поне да видим дали ще се... дали ще стане добре. Това ще е най-дългия ми влог, предполагам, който ще снимам. Значи в интернет пише, че масло не ни трябва. Надявам се да не ни трябва. Не знам, защото съм останала с някакво впечатление, че трябва да слагаме масло. Значи осъзнах, че съм забравила да цъкна старт стоп. Чайте, че тук хладилникът е отворен. И май в момента работи, но не съм сигурна. О, хора! Ще стане ли това хляб? Вижте как ми се подиграва! Един хлебец. Хора, много обичам хляб и сега ако не успея да го направя този хляб... Ще се разреве. Нещо се чу. Нещо цъкна. А! Как се стреса? Чу ли? Да. Все едно нещо нагрява. Да, реотанч. Мама каза, че има същата машина в тях и е направила хляб. Сподели ми нейния експириенс. А, ето, тръгнало е, защото стана от 3 часа и 15 минути на 3 часа и 14 минути. Хора, май имаме някакво движение по случая. Мама каза, че е направила хляб и нейния експириенс е бил много труден, защото тя наистина, тя изобщо не е знаела как да го пусне, нали, дори и програмите как да смени. И ми каза, че сложила е съставките, изнервила се, че не е можела да го пусне и в крайна сметка е забравила съставките вътре. И тя е излязла от чешла до мола, защото нали мама има магазин в мола. И се върнала и имала готов хляб. И аз съм някаква, вау! Уф, хора, сега ще му баеме 3 часа. Хайде, хайде. Нещо не правиме как трябва, защото минаха 10 минути. Трябваше вече да почне да върти. Отваряме и мирише на нещо, обаче само загряване върти перките. Не знам. Минаха 15 минути и все още нищо не става. Продължаваме да чакаме. Надяваме се да проработи. Тръгна! Тръгна! О май гаш! Хора, вижте, наистина става тесто, обаче става. Вау! Мале хора, аз съм много excited right now. Просто не мога да ви опиша моето въодушевение, което изпитвам. Значи чуваме, че сменя и темпото. Тая машина е мастър, бе. Мастър е. Само какво темпо, но леле. Ако и мъжете можеха да държат такова темпо, щяха да са златни и незаменими. Нямаше да има толкова обратни. Така, установихме, че трябва още брашно. И сега ще опитаме да оправим това. Макар ще беше доста по-течно. Стига с това. Е, сега е по-добре, май да. Оф, хора, много е сърсвайн. Мога да седя и само да гледам. И седя права от 5 минути и гледам машината като луда психопатка. Боже господи! Ето пак смени темпото! Приятели, има прогрес. Майста... Става много добре. Надявам се да се получи. Дейт, мисля, че се получава. Надявам се. Вижте, започна да се надува тестото. И мисля, че ще стане много добре. Честно да кажа, мислех, че ще е пълен провал. Дори бях убедена в това, но... Закрепихме положението, мила. Ще ядеме хлебец. Значи хора, преди малко заспах и току-що събудих, хляба е готов. Маля мирише уникално. Казвам ви уникално, сега ще го пробвам. Хора, брутално е. Не се е много вкусно. Хора, получи се наистина. Получи се, мамка му. Много добре. Казвам ви, заслужава си този продукт, наистина, заслужава си и тая хлебопекарна. Много е вкусно, наистина много. Брутално.
Приятели, не забравяйте да ударите subscribe, палец нагоре, камбанато, защото всяко едно видео ще ви замаля, много е вкусно. Следвайте ме в моят инстаграм профил, в TikTok и навсякъде. Скоро!